Уважаеми зрители, тази вечер ни гостува едно от емблематичните лица на българската политика, ново явление в българската политика, генерал Стефан Янев, но този път няма да го питам за генералски работи, си говорим за чисто политически теми. От едната страна, от другата страна ми гостува Надежда Самарджиева, която пък е водач на листата, тук е кандидат депутатската листа за област Благоевград. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря ви, страхотен жест от ваша страна да гостувате в местната телевизия, да представиме, да поставим началото на вашата предизборна кампания. Страхотен жест, че тя започва от Петрич, господин Янев. Първо, добър вечер на вас и на вашите зрители. И след това да кажа, че думите, които употребихте, че новата партия може да се превърне в явление, дай Боже да е така, но делата ще покажат дали това ще се случи, дали новата ни партия Български възход ще бъде явление и най-вече делата, които ще бъдат оценени от българските граждани. Да, днеска е ден на откриване на кампанията, предизборната кампания за предстоящите избори на 2 октомври и ние започваме не точно от Петрич, а от околностите на Петрич. Всъщност бехме в село Ключ и на паметника на Самуиловите войни, където търсим символиката, че преди 1008 години в битката при Беласица е бил пречупен духът на българската държава. Бил е сломен възходът на тогавашната българска държава, на първото българско царство. И нашата идея е да направим заявка от гледна точка на партия Български възход, че ние искаме съвременна България да намери своя възход, да намери своето развитие, така че България да има, така че да оставим България по-добра, по-развита за нашите деца и внуци. Така, господина Янев, не знам дали си давате сметка, българското общество има големи очаквания към вас, защото вие след вашето управление, макар и за 3 месеца като служебен премиер, грубо го казвам, вие останахте с добри впечатления в общественото съзнание. Хората имат големи очаквания към вас. Не знам дали си давате сметка за това нещо. Давам си сметка, защото вие споменахте двата служебни кабинета от миналата година, където като министър-председател това ми е било и целта. Независимо от ситуациите, независимо от кризите, винаги сме провеждали диалог с заинтересованите страни, с гражданите, с организации, с бизнеса, синдикатите, в търсене на решения. Търсене на решения, които са в интерес на всички български граждани. Търсене на решения, които са в интерес на българския бизнес. За това, защото ни е ясно, че ако икономиката ни е добре, и държавата ще ни е добре. Ще има пари, които отиват и към социалната система, към здравеопазването, към образованието и всичко, което гарантира нашия смислен живот. И дава перспектива, дава усещане за предвидимост. Това, което в момента нямаме. На първо място, в момента ние усещането за нормалност и за перспектива го няма и това е нашето верое. Партия Български възход ще работи именно за да върне тази нормалност, която има в усещането ни като граждани на държавата и в увереността, че може да имаме перспектива не само за една седмица за напред, а за месеци и дай Боже за години. Сега ни подготвят политиците в България, че тази зима ще е страшна. Няма дърва, няма газ, не бива рецесия, включително от новината и от вчера, че ще има рецесия в страните от еврозоната, от шенгенската зона. Нещо страшно, от сега ни плашат. Работата на политиците не е да плашат. Работата на политиците е да търсят решение. В личен план и от гледна точка на партийната гледна точка, ние в партия Български възход това правим. Ние търсим решение. Защото с плашенето, което в момента се промотира и се излъчва чрез медиите към българските граждани, ние какво постигаме? Ние ги обезверяваме, ние им даваме сигнал, че даже на предстоящите избори не е задължително да ходят до урните, защото така или иначе се задава някаква страшна криза. Ние казваме обратното. Не, уважаеми съграждани, скъпи сънародници, направете необходимото, идете до урните, защото вашия глас е важен. Специално обръщение правя не само към гражданите, които традиционно гласуват, но тези граждани, които са апатични и не гласуват. Или са колебаещи. Уважаеми сънародници, идете до урните, гласувайте. Не ви казвам за кого да гласувате. Всеки има предпочитание. Кой каквито предпочитания има,
Но ние заедно трябва да намерим отговор на въпросите, които стоят за решаване, с по-сериозна представителност на бъдещия парламент. Партиите, които бъдат излъчени и седнат в българския парламент, трябва да бъдат достатъчно добре представени от гледна точка на активността на гражданите и те да знаят, че те са изпратени там, за да търсят решение на проблемите. Проблема и в България, и в Европа като цяло, се дължи на един феномен. Това е липсата на лидерство. Липсата на лидерство както в България, липсата на лидерство и в Европейския съюз. Да. Мен светът не ме интересува. Да. Аз съм като български гражданин, се чувствам европеец и мен ме интересува как се развива Европа. Аз искам да работя за това, българското лидерство, политическо, българският глас в Европа да бъде чут, българските идеи, българските визии да получат възможност за реализация в общо европейско семейство, така че Европа да бъде по-силна, Европа да бъде в състояние да се върне на своето заслужено място в геополитически план. Тя да е фактора, който е бил през вековете. Но в последните години Европа се държи като второстепенен играч в геополитически план. А България от своя страна се държи едва ли не като кандидат член. Ние нямаме самочувствие, ние сме се премилира с ролята на винаги съгласни с някакви европейски изисквания на тамошните бюрократи и казваме, че те така ни се спускат тия неща. Това не е вярно. Ние работим, ние сме член на Европейския съюз от 15 години. Ние работим заедно за тези правила, директиви и всичко, което идва от Европа и не бива да се правим учудени, че някой нещо ни спуска. Не, ние участваме в правенето на тези правила. И ако в процеса на изготвянето на отделния регламент или директива ние сме пропуснали да защитим националния интерес, след това казваме, ами то така Брюксел ни казва. Извинявай, това означава, че ние подценяваме нашата сила, нашето достоинство, нашето самочувствие като граждани на България и като граждани на Европейския съюз. Господин Янев, от Европа чуваме само лоши сигнали по адрес на България. Ето тук проблемите, тук госпожа Самарджиева по-добре от мен ги знае. Тук за тези прословути къщи за гости. Трябва да връщаме пари, 90% от тези пари били похарчени със съвсем друга цел. Ние от Европа получаваме само негативни оценки за нашите политици. Оставаме впечатление, сме крадлива нация. И това впечатление го правим ние. Ние го създаваме, ние сме си виновни. И процесът е взаимен. Ако ние имаме самочувствието и заявим нашите приоритети и защитим интереса на българските граждани пред колегите си в Европа, ние ще бъдем чути по правилния начин. Съответно, тези отношения, когато става въпрос за злоупотреби и със средства, злоупотреби има навсякъде. Но ние не сме чули друга държава, която така яростно сама да обяснява собствените си грешки и да си слага собствения етикет, че ние сме най-крадливите. Аз не съм го чул за друга държава в Европа. А те може би са по-крадливи от нас, но да, умеят да го прикриват. А ние като че ли се хвалим с това, че сме неефективни и че сме крадливи. Ами съжалявам, ако това не е начин на самооценка, това още повече убива нашето национално самочувствие. Самочувствието не на български граждани и на европейски граждани. Това не бива да се повтаря, това не бива да се случва. Напротив, трябва да работим за това, да имаме самочувствие, да имаме гръбнак, да заявяваме нашата позиция там и да защитаваме по най-добрия начин. Вие днес имахте среща с един от знаковите кметове тук на подгорските села в Петричкия край, господин Кирил Стоянов. Човека какво ви каза? Той се оплака от лошата инфраструктура. Улиците на селото са били от 16 век. До кога тази история ще продължава? Човекът, кмет на населено място или кмет на община, или който и да е кмет, който съм срещал за последната година... Само се оплакват. Да, само се оплакват. Затова, защото има една тема, която наричаме децентрализация, която се дискутира отдавна, но практически нищо не се прави по тая тема. Всъщност децентрализацията е първата стъпка към изграждането на смислени отношения между централната и местната власт. И понеже до година, живот и здраве, след една година ще има местни избори, това означава, че според мен това ще е основната тема. И междувременно изпълнителната власт, централната власт може да направи достатъчно подготовка, така че тая децентрализация най-после започне да се случва. Защото истината е, и това е другата теза, която защитаваме ние от партия Български възход,
че пропастта между гражданското общество, между гражданите и партиите трябва да бъде преодоляна. Тази отдалеченост, тази алиенация трябва да бъде преодоляна. Партиите трябва да се случва в гражданите. А какъв по-добър начин, ако погледнем през местната власт? Гражданите най-лесно и най-ефективно могат да бъдат близо до своите кметове, до своите общински съвети, да дават предложенията, които реално ги вълнуват, за да може да се решават тези въпроси на места. Тук... Разбира се, това е на финанси, това е отношение между местната и централната власт, но тези неща могат да бъдат изгледани по един по-добър ефективен начин за работа. Давам ви един конкретен пример. Сегашния кмет на Петрич преди 8 години дойде с заявката, с претенцията, че ще няма кмета на Петрич да определя какви пари да се дават на кметовете по селата, а ще има прословутите така наречени делегирани бюджети. Всеки кмет на малко населено място да разполага с определени средства, които предварително са гласувани от Общинския съвет на Петрич. А сега какъв е модела? Вие като политик сигурно по-добре от мен го знаете. Сега кмета на Петрич, който да няма значение сега от коя партия е, модела на тук в Петрич и вероятно и в цялата страна, кметовете са разделени на наши и на ваши и от благоволението на кмета на Петрич, от настроението на кмета на Петрич се решава колко и на кое населено място какви пари да се дава. И за това става просто, че от край време се говори за децентрализация не само от местна централна, а и от местна на по-местно ниво. Така е. Така е, всички тези проблеми са взаимно свързани, но тук в формулирането на вашето питане има две ключови неща. Говоря за феодалните кметове. Точно това искам да кажа. На първо място искам да кажа следното. През миналата година в качеството ми на министър-председател на двете служебни правителства съм се срещал с много кметове. В последната година, последните месеци, вече тръгвайки да създаваме политически проект, също съм се срещал с много кметове. Искам да кажа едно нещо и това да го кажа ясно на хората. Не е имало кмет, който аз съм го питал, вие от коя политическа сила сте издигнат. Такъв разговор не съм провеждал. Един кмет, ако има такъв, дори имало някой, който ми казват, аз съм от тая коалиция, казвам стоп, това не ме касае. Да. Ти си избран, за да служиш на хората. Хора. И тогава се връщам на другата ключова дума, която казахте в началото. Кмета обеща преди толкова години да свърши браха това. Браха го и приключи. Това е въпросът. Тези обещания, изпълнението на тези обещания, реализацията на това, което е казано, ако го няма, идват избори до година. Тия модели, които са тук местните кметове, те не са открили топлата вода. Тия модели на управление, феодално тип управление, са от 30, откакто дойде прословутата демокрация. Хората в вас, виждат надежда, господин Янев, не ви правят печетки да се спре с този порочен модел на управление. Това го правят и геберски кметове, това го правят и кметове на БСП. Всички кметове обичат, като дойдат на власт, обичат да колят и да бесят. Какъв е тая национална черта от българина? Да управлява самостоятелно и да се прави на големата работа. За мен разковничето е в разкъсаната връзка между гражданското общество и властите, в случая между партиите или между избраните да ни управляват, да ни представляват и гражданското общество. Ние ще работим тази връзка да има. Така. Защото ако хората не работят за гражданите си, най-лесното е да отидем на избори и да ги сменим. Но междувременно трябва да има и други механизми, които да се казва, а има начин на този човек да му се каже, че не върви по прав път. Така. В тази връзка, ние като партия Български възход, предлагаме един такъв инструмент, който е в рамките на Конституцията, в рамките на закона. Така наречения морален борд или етичен съвет, както искате го наречете, който ние като партия ще го създадем за себе си, за нашия партиен живот. Надяваме се други партии да го припознаят. Надяваме се гражданите да го препознаят като необходим инструмент, който именно ще дава тази оценка през цялото време, дори в мандата на един кмет, един министър, един областен управител или какъвто искате представител или депутат в парламента. Затова, защото ако тази обратна връзка я няма, ако я няма тази оценка, много е лесно човек да се самозабрави. А в крайна сметка да не забравяме тези умове, които са написали тази конституция, която даваме като пример на съвременната демокрация, американската конституция преди повече от 200 години, и Монтескьо, и Франклин Рузвелт, основната и Русо, основната идея, когато са имали при
написването на тази конституция е да не се даде възможността властта да се съсредоточи в ръцете на един човек. Този човек лесно ще се превърне в тиранин. Така. Това е целта на демокрацията. Да няма тирани, да няма хора, които дават обещания, а след това не ги изпълняват и се превръщат в едва ли не еднолични собственици на обществени средства. Хората, и тяхното разпределение. Хората си говорят, ето сега сигналите, които идват от София, не могат да се съставят кабинети, едните не могат да се разберат с другите партии. Сега се говори, освен всичко друго, на тези предсрочни избори, че ще има нови предсрочни избори. Сигналите, които идват от София до тези малки населени места, уния горе не могат да се оправят, па наши ни оправят, а пък както в случай говорим и за механизми за децентрализация. Това наистина е много лош сигнал според мен, защото по този начин се подхранва апатията, подхранва отчаянието в хората. От една страна ги плашим с невиждана зима, с невиждани кризи, които не може да решим. От друга страна казваме в политически план, ще влезат някакви партии, но те няма да се разберат, няма да има правителство. Е, ние какво казваме на хората? Ние политиците сме неспособни да решим вашите проблеми. Не гласувайте за нас. Това ли им казваме? Как ще решим проблемите, ако ние тръгваме с такъв с такава нагласа? Напротив, ние от Български възход казваме, че проблемите могат да бъдат решени. Разбира се, винаги ще казвам това, което съм казвал и преди и съм го правил. Аз не обещавам много, но малкото, което обещавам, го изпълнявам. Тук от тези дни, вие няма как да го знаете, от тези дни има полицейски акции в Сандански и Петрич. Тук Петрич е известен с меката на дрогата. Вчера арестуваха полицай, който се занимава с дрога. Докъде го докарахме, господин Янев? За съжаление, в всяко общество има такива явления. Аз не казвам, че може да намерим една система, която да е безкрайно чиста, идеална, работеща, към която да няма забележка. Но нали си давате сметка, че един такъв полицай слага петно върху цялата полиция? Така е. А в цялата полиция ми читави свестни хора. Един несвестен кмет слага етикет върху цялата местна власт. Един депутат, който не си върши работа, слага етикет на целия парламент. Така. Един министър, който не си върши работа, слага етикет на целия министерски съвет. Така сме устроени. Ще включим и Надежда Самарджиева. Имайте търпение, сега това е звездата тук на политическа сцена в България. Господин Янев, сега идват избори. Да кажем, ще минат изборите, месец остават цялата тази кампания. Какво предстои след това? Какви са очакванията? Вие като нов политически проект сложили ли сте си прословутите така наречени червени линии? С тези ще работим, с тези няма да работим? Не, не сме си сложили никакви червени линии, напротив. Казвам, че мястото за диалог, за взаимодействие на партиите е именно парламент. Когато получим доверието на българските избиратели, и сме отишли в парламента, ние сме отишли там да разговаряме и да търсим решение на проблеми, които вълнуват българските граждани. Така. Не да се занимаваме с себе си, със своя партиен живот, кой в кой спектър на политическото пространство, какво се намира, какви идеи има и как ще слагаме етикети на един, втори или трети. Въпросът е, че ние сме там да решаваме проблемите. В този смисъл, липсата на червени линии за нас означава, че ние ще разговаряме с всеки. От тук нататъка, който приеме нашите идеи, който предложи решения, които са приемливи за нас и са в интерес на българските граждани, ние може да работим без да даваме от сега определение с кого можем и кого не можем. Ще разговаряме с всички, а бъдеща формула за съвместна работа ще бъде ясна, когато се проведат тия разговори. Как гледате на проучванията? Това е публична тайна, че едните социологически агенции играят примерно за кръгови обгризващи ГЕРБ, другите играят примерно за Продължаваме промяната. Едните ви дават, че влизате, другите дават, че не влизате. Ами вижте, аз по-скоро... Не, това не ме притеснява, защото моите уважения към социолозите... Моите уважения към социолозите и социологията, но в крайна сметка, като всяка такава дейност, която се базира на научна основа, а нейният резултат може да бъде използван в една или друга посока. Вие го казахте. Мен това не ме притеснява. За мен е по-важно да бъда сред хората, да се срещам с живите, реалните участници в нашия общ съвместен живот, защото аз също съм български гражданин. Мен ме интересува как ние прогнозираме своето ежедневие, как прогнозираме своето утре
И еднакво ме интересуват както проблемите на хората в малките села, така и в големите градове, хората работещи в държавната администрация, хората работещи в частния сектор. И това, което правя, е кампания, в която аз се срещам с хората. Социологията е добре дошла да си дава нейните резултати. Кой вярва, кой ги приема и кой не ги приема, си е решение на всеки един човек по-отделно. Пак ви казвам, моите уважения към хората, които се занимават с тази професия, но интерпретацията е друга тема. Така, вие се срещате с хората, сега започва предизборната обиколка. Какви са настроенията? От какво се жалват хората? Няма да ви очудя с нищо. Хората се жалват точно от тази липса на нормалност в нашия живот и от липсата на перспектива. Жалват се от това, че за съжаление не могат да прогнозират тяхното ежедневие, техния битов живот и проблемите, които има да решават в битово ниво, са с много въпросителни. Това са основните оплаквания. Разбира се, ако влезем в детайли, там е безкрайен разговор, но да дадем думата на госпожа Самарджиева. Да, финално изречение. Тук по нашите малки населени места проблема са така наречените здравните услуги. Местната болница като сграден фонд е една от най-големите в цялата област. Проблема е липсата на кадри. Всеки ден умират в местната болница хора, защото няма лекари, които да окажат адекватна медицинска помощ. Вие като нов политически проект, предполагам, че имате медицински експерти, работите в това направление. Болниците тук по малките населени места, тежко е положението. Имаме само две линейки тук на кръст, а общината е 60 000 души. Пожарната е с две тук такива пожарни коли. За съжаление, това са такива примери, които не са типични само за този район, само за цялата страна. За Петрич, общо взето така е с цялата страна. На централно страна. Ниво не ги ли мислят тия работи? Мислят ги, но решенията, които се взимат ниво, да видим и резултати, и това е проблема. Защото този дебат, че общинските болници всеки момент да фалират, ние го водим от години. Да. И всъщност практическите средства да се помогне по реален начин на тези общински болници и на държавните болници, по принцип, които са, някак си не се реализират. Ние като нова политическа партия, както казахте, имаме достатъчно идеи, но в момента няма да дискутираме тази част от програмата, защото всъщност ние ще финализираме след изборите. Така, да включим в разговори Надежда Самарджиева, уважаеми зрители, тя е водач на партия Български възход, тук за район, за областта Благоевград. Добър вечер, госпожо Самарджиева. Добър вечер. Как може такова младо, красиво лице като вас да се ангажира с политиката, за която е мръсна работа в общественото съзнание? В общественото съзнание политиката може и да е мръсна работа, но истината е, че когато човек иска нещо да се промени, за това става чрез политиката. Ние регистрирахме пълна листа в Първи МИР Благоевград, 22 души, Петрич има своя представител, който се намира, който е на четвърто място. И него ще го представим тук. Разбира се, ще го представим. Регистрирахме листата, участваме на изборите, защото искаме защита на българското семейство и на неговите доходи, защото искаме едно балансирано управление, защото вярваме на господин Стефан Янев. И разбира се, искаме управление на демографската криза. Вие сте в областта, познавате проблемите на района. Да. Скоро излезе миналата или по-миналата седмица за корупционни практики в болницата в Благоевград. Ние не чухме, че е минала някоя хубава успешна операция, а само за корупции и далавери в областта. Тук е било района меката на дрогата. Ами, за съжаление, лошите новини явно стигат по-бързо до хората. Затова трябва да направим всичко възможно да стигат точно толкова бързо и добрите новини до хората. Каквото можем да пресечем по отношение на корупционната практика, разбира се, ще се погрижим, ще направим каквото зависи от нас. Вие от Благоевград ли сте? Аз съм родом от Добринище. Ага. В смисъл, познат ми е район. Познат ми е район. Аз живея в областта. Имам практика, така че познавам областта. Завършила съм Благоевград. Живяла съм и там, познавам областта. Какво сте му говорили на господин Янев за нашия район? Че сме тежък район ли? Аз в интерес на истината съм говорила само хубави неща за нашия район. За това, че хората са така свободомислещи, че са борбени, че са активни по отношение на политиката. И аз не мисля, че са силни сме на масата, кръчмата. Не само.
Дано аз да не съм прав. Аз вярвам, че хората не са силни само на масата и че хората искат да променят нещо и всички заедно можем да го направим. Тук не знам дали сте, не, той това ще питам и господин Янев, защото той е по големите политики. Тук жестока битка се очертава, защото един така наречен олигарси, поне така в обществено съзнание, води листата в Благоевград, говоря за ДПС, Делян Пеевски, за човек, който се говори, че дълги години коли и беси в тази страна и че всички премиери и министри са му на подчинение. Тежка битка се очертава. Да, битката ще бъде тежка за всички, за всеки един глас. И как така крехко съзнание, красиво съзнание като вас, влиза, как се казва, директно в устата на лъва? Аз не съм толкова крехка, може би, колкото изглежда. Така изглежда, да. Така че, ще да, се борим. Подготвени сме, ще се борим, разбира се. Мъжка жена сте. Ами, да. В добрия смисъл казвам. Да. Господин Янев. Тук... Всичко е въпрос на кураж, в крайна сметка. Ще дадете кураж на... Разбира се. Надежда Сабанджиева, защото битката тук е... Много яка ще бъде. Делян Пеевски. Вижте, в битката личностите нямат и толкова голямо значение. Имат значение идеите. Независимо кои са личностите, ако идват с идеи как да се решат проблемите на хората, на гражданите, добре дошли са. Тоест, на идейното поле, идеите са по-важни от личностите, според мен. Защото ние сме тленни, днеска ни има, утре ни няма. Личности имало преди нас, ще има и след нас. Въпросът е обаче идеите и как се върви към реализацията на точно на решаване на проблемите. От днешния ни разговор трябва да стане ясно, че има надежда в тази. Не може хората постоянно да са отчаяни, да са обезверени. За мен има надежда и това е и мотивацията ми за влизане в политиката, защото в личен план аз съм си направил моите кариери и военна, и като специалист, и като политик. И съм постигнал това, което съм искал. Тоест аз нямам какво да търся, нямам поле за изява. Няма да забогатявате в политиката. Не. Ако исках да забогатявам, сега нямаше да съм пред вас в вашето студио, щях да бъда в моя офис в Лондон. Повече няма да говоря на тая тема. Не казвам, че моя офис, щях да работя там. В този смисъл. Говоря, че вие сте от малкото хора, които с лекота се съгласиха да дадат интервю. На другите им се моля, до там го докарахме. Ами, въпрос на кой какво има да каже, аз понеже не играя роля, играя себе си, мога да говоря на всяка тема и не се притеснявам от който да е въпрос. Да. Така че винаги съм отворен за всяка видове интервю. Какво е посланието на Българския възход на тези избори към обществеността? С какво искате да ви запомнят на тези избори? Възход България е нашето лого, нашия слоган. И това, което искаме да не запомнят, това, което искаме хората да разберат, че заедно може да работим и може да направим така, че България да се развива в положителна посока. Не да стоим да чакаме и да хленчим, че някой от ляво, някой от дясно, от Европейския съюз, с геополитиката или нещо не ни е наред. Винаги има трудности, които трябва да се преодоляват, но тези трудности трябва да ги преодоляваме заедно. Да търсим работещи решения, които са в интерес на българските граждани, които са в интерес на българските деца, които са в интерес на българския бизнес. Защото, за да ни има като държава, ние трябва да сме сплотени, да решаваме точно този тип проблеми, които ще ни изведат към едно по-добро бъдеще. Аз ви благодаря, че уважихте местната телевизия. Вие сте от малкото големи играчи, така образно да се израза, на политическата сцена в България, които уважиха местната телевизия. Иначе има пренебрежително отношение. Малка телевизия, не губиме си времето. Не пренебрегвам малко село, голям град, малък град, всяка възможност, медия, радио, самия, телевизия. Не пренебрегвам факт, никого. Вашата кампания започва от малък град. Започна от село Ключ. Започна от село Ключ, но денят не е приключил. До вечера ще завърши с откриването на Пловдивската. Да. Благодаря ви, че уважихте местната телевизия. Надежда Самарджиева, която води листа тук сега на предстоящите избори на Благоевград, и господин Стефан Янев. Това, уважаеми зрители, дигаме летвата с, как се казва, генерал. Генерал съм бил в предишно качество, в момента съм политик. Да, но явно тази страна трябва от генерали да се управлява.
Да кажем, че това ще решат българските иначе, граждани. Иначе е пълен хаос в тази страна. Поне София такива сигнали постъпват. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз. Уважаеми, да, уважаеми зрители, продължаваме след кратка рекламна пауза.